Като част от инициативите по повод 90-годишния юбилей на професионална гимназия Златица. В учебното заведение се проведе поредната среща от поредицата Къде сме ние. Тази седмица гостува кметът на кметство Душанци Златка Кънева. Кънева е бивш възпитаник на училището, завършила преди 30 години. От дистанцията на времето тя разказа на учениците в свои скъпи спомени от ученическите години и продължаването на образованието си. Разказа. За кариерата си в сферата на литературата и политиката. Младежите бяха заинтригувани от нейния разказ и задаваха въпроси. Кънева разказа, че и до днес продължава да се учи. Учениците бяха впечатлени, че е изучавала китайски язик и я помолиха да им разкаже малко повече. Тя представи и своя стихотворение пред младежите и техните преподаватели. Златка Кънева сподели и за спорта, с който се е занимавала дълги години и показа медалите, които е спечелила. Тя беше подготвила и подарък за учебното заведение и учениците. Кънева също получи подарък от училището, своето досие като ученик и календар и сувенир. В края на срещата тя записа своето послание в специалната юбилейна книга.